Станимир Тренчев. Ето го и него. Започва ФБет Лига. Толкова дълго чака да се завърне в двубоя. Карлос Франс опита да пробие от дясно. Добре бе затворен там от Лазар Марин. План на Георги Каракаша видяхте и в стоюто преди двубоя. Част от новите имена. Сега пък Карлос Франса в наказателното поле удара на Карлос Франса. И резултатът е открит в 5-та минута. Карлос Франса не прости тази грешка в отбраната на Хебър. И виждаме първия пролетен гол в ФБет Лига. Дело на бразилското острие на Локомотив София. Безпощаден завършек на част от трансферите, които бяха осъществени тази зима да помогнат за стабилизирането, но за тях след малко, тъй като Селсо Рапосо добре се измъкна от дясно, вече в наказателното поле центриране, нов удар на Карлос Франса, този път блокиран. И в крайна сметка Хебър ще успее дори да организира нападение. Архан Исуф от дясно. Архан Исуф добре смени посоката на движение да застрашат вратата на Александър Любенов. Пенев центрира. Тома Георги Вълчев, който отправи удар, точен, но твърде слаб и право в ръцете на Александър Любенов. Топката премина и през тримата бранители. Сега Селсо Рапосо. Добре подаде към Валентин Николов. Сега топката е в Карлос Франса, който търсеше Локомотив в столичия квартал Надежда. Сега пък Бастунов е с топката в наказателното поле. Бастунов, хубав финт. Остави на земята своя съперник, след това ударът му бе блокиран. Продължава това нападение. Георги Вълчев, удар на Георги Вълчев от далечно разстояние. Отново точен удар, но отново топката попада. Нямаше особено голямо значение дали ще бъде маркирано нарушение. Отново Карлос Франс успява да стигне до топката. Лазар Марин обаче му я отнема. Симеон Мечев сега пробва нещо много интересно. Видя, че Петър Дебърлиев е напуснал своята гол линия. Ще изпълнява. Роберт Мазан е това. Доста по-добре от други две изпълнения. Георги Вълчев! Удар на Вълчев и каква намеса на Александър Любенов. Вратарят на Локомотив ставя своя отбор с предина в резултата. Ето тук Георги Вълчев от изключително близка дистанция прати топката в Александър Любенов. Тук със сигурност Георги Вълчев можеше доста по-добре да завърши това положение.